Здравейте хора, днеска пак... Днеска пак, след 5,3 секунди. Да, не днеска. Пак снимаме на Той, Build Battle и днеска... О, фаст, Той днеска. Трябва да правим къща. Така. Тази къща не знам как ще я направим. Чо, аз съм мега билдър, бе. Аз съм билдър номер 1. Да. По-добър съм тебе. Да, наистина, по-добър си. Аз не мога да правя много неща, даже прекалено много. Банер, нещо за вземане. Така. Аз започвам да правя някаква супер голяма къща. Обаче първо, така, ще направя някъде да и тук. Сега. Не, ще направя в... така. Времето, така. После тук, не. Тъй. Така. После така. Ще е някаква... Не знам, няма да е много хубаво, мисля, че... 10 минути. Га минаха 2 минути, или там 4. Така, да кажем, че ще сложа и тук. Ще направя така. Тук ще има нещо като... така. Чуй, карден ще даваме така, нали? Какъвто, както ни, ако ни харесва, ако аз харесам твоето, или не го харесам, ако не го харесам, ще дам за оценка, нали, каквато аз желая. Да. Аз вече правя по... И аз правя покрив, обаче не съм много готов. Макар че снимам с... FPS-а бива. Така. Тук да сложим, да кажем така. Не. Определено няма да е така. Да сложим малко от това. Човек, аз печелих Оскар сам по къщи. Не. Ето, така. Нещо такова. Да тръгвам прастените. Три минути няма ми стигнат. На мен ще не. Дори са ми предостатъчно. Ти май си да е до мен. Добре, може и на мен да ми стигнат. Да, може би. Така. Тук да сложим нещо такова. Като си имаш на предвид, че трябва да направя
Не пожалуйста. Вот. Ух, май, чакайте, за малко ще паузирам клипа. Да, хора, пак сме тук, пак съм тук. Така, това е грозно. Така. Не е хубаво. О, моето! Не знам. Някак гледаш отговор. Твоето е, бе! Бати! Какъв това, бати? Бах си дупка да дето е това. Човек, това да не е от тия дето кучета на кучета панички. Йеп. От това, бе. Бива. Даже не. Става. Грозно. Да. Човек, виж входа прилича на човече, което има два зъба. Выйда. Да, да. Ага, да, сигурно. Вие са тези турци, къвто покрив, бе. Един ден през лятото ще измръзнеш. Не, ще измръзнеш. Да. Каквото. Дори не го заведем. Погледни го отпреде. Това е прилича на човече. С някаква огромна уста. Да, дето половината зависа. Аха, да. Да. Погледни го отпреде, прилича ти на него. На среден пръст, който пуши. Или пък да... Айде, цензурирам. Цензурирам. Я да видим какво. Бива. Не бива. Друго. Аре, бе! Аре, чак! Бучи. Да. Какво е това? Да, бе, да тия ми комина. Котой! Японска къща. Котой! 4 комина ли имаш? Или 4? Кой? Какво? Ти на кое място? Аз съм на 6-то място. Ти? Да. Аре, човек, кажи на кое място беше. Не превия. 8. О! Няма. Добре, спомням. Така. И да, това беше за клипа, хора. Аре, чао.